искам те. От мигове наблизо с теб събаряш крепости в живота ми. От мигове наблизо с теб, мигове наблизо с теб, Христос изобразява се в мен. Възкачи се на престола на сърцето ми, аз искам те. Управлявай в пълнота всяка част от мен, аз искам те. Никой друг не вижда ясно така дълбоко в мен. Аз искам те. Скачи се на престола. Скачи се на престола на сърцето ми. Аз искам те. Аз искам те. Скачи се на престола на сърцето ми. Аз искам те. Каня те да управлява в пълнота всяка част от мен. Аз искам те. Няма никой друг не вижда ясно така дълбоко в мен. Ами така е, на чужда сватба да се празнуваш, твоята е голяма работа. Нещо общо с Габрово да имате и ви двамата. Няма. Хайде продължавам. Приеми цялата слава, приеми цялата почит, Исус, скъп Божи син. Приеми цялата слава, приеми цялата почит, Исус, скъп Божи син. Хайде сега вярвам в те, вярвам в те. Хайде заедно. Няма да се отказвате, нали? Или кой ти казва, само това ли не купи, бе? Ама в този живот ще очакваш най-мало. Ти си дал, ама какво ли не, той ти вика, бе, само това е, бе. Ако ти студено пълто, искаш ли пълто нещо? Приеми славата! Приеми цялата слава! Приеми цялата почит! Хайде заедно, приеми! Цялата слава, приеми цялата почит, Исус, скъп Божи син. Само един миг със себе ме променя.
Окръг
заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля те аз. Ето, благодаря ти за всичко. Ето, не се заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля те аз. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Хайде сега всички заедно, никой няма, вие сте, никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Хайде сега само мъжете, опитайте се. Никой няма славата твоя. Само мъжете. Никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Сега всички сестри, по-силно никой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. И силни сме, когато сме заедно. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Защото твоята воля е Боже, да съм жив. Твоята воля е да съм щастлив. Твоята воля е върху мен. Твоята воля е да съм спасен. Защото твоята воля, Боже, е да съм жив. Твоята воля е да съм щастлив. Твоята воля е върху мен и моята. Твоята воля е да съм щастлив. И постави ме на дара и подаде стига ме на ръката. Лъгнаш истинно и храни и живо ме. Сега в мен душа. Хайде заедно! Защото твоята воля е да съм жив. Твоята воля е да съм щастлив. Твоята воля е върху мен. Твоята воля е върху мен. И моя дом. Твоята воля. И съм спасен. Защото твоята воля, Боже, е да съм жив. Твоята воля е да съм щастлив. Твоята воля е върху мен.
вечно, ще ти хваля вечно, даде, ще издигам твоето име, ще ти хваля вечно, моята душа. Ще ти хваля вечно, даде, ще издигам твоето име, ще ти хвали вечно, моята душа. С твоето слово осъден съм, с твоята прошка свободен съм, с твоята жертва изкупен съм. В твоята воля спасен съм, за това ще ти хваля. Ще ти хваля вечно, Даде, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно, моята душа. Ще ти хваля вечно, Даде, ще издигам твоето име, ще ти хвали вечно, моята душа. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. Когато бях сам, ти ме намери. Когато бях сам, ти ме откри. И какво? Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз ще бъда с теб. Всеки ден. Ти ми каза, търси. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Дори в долината на мрачната сянка на Господа, знам ти си с мен. Дори в долината на мрачната сянка на Господа, знам ти си с мен. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Всеки ден. Ти ми каза, не бой се. Ти ми каза, обичам те. Ти ми каза, аз съм с теб. Хайде, готови ли сте? Стигам те, само те. Стигам те, само те. Стигам те, само те. Исус, стигам те, само те. Любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Не взима, само вземете винцето без да го отпивате. Дръжте хляба и виното без да го отпивате. Има ли още вино да ги да се дава на хората? Не. Добре. Сега докато минава, че явно трябва да съм тук.
Сега, понеже там отзаде не ме чуват, идвам тук, защото трябва да се види някакъв ред и ще моля да ме чувате. Чекинов, айде чувай ме вече, защото правим нещо сериозно и важно. Тук ли сме? Айде, чувате ме много добре. Ето какво искам да направим. Докато минава Господната вечеря, аз искам да обясня какво е Господна вечеря, за да го направим пред Господа в завета, в който Той ни призовава. И ако до сега някой е бил женен за половинката си, а не е разбирал смисъла и посоката на завета, сега искам да встъпите в завет, подновяване на правилно разбиране на завета, за да може да го отпишем този завет и да позволим Бог да се задвижи поради силата на завета. Какво направи Исус? Нали? Видите, казва, че това е наше възпоминание, Христовото възпоминание. Целта е там отзаде. Не ме разбират. Аз сега ще говоря за Господната вечеря, пък те сега много шавате на отзаде. Много шавате. Хайде, по-бързичко, че давайте, просто взимайте, по-набързичко взимайте и това е. Аз може би ще застана тук, за да може да ги успокоявам. Те много си говорят тук. Готови ли сме? Аз ще се оправя. Ако сме готови, айде! Христос на кръста не искаше да отиде, но Той отиде, защото изпълни своята част на завета, която беше татко. Те не заслужават. Дори и Сатана изкуша на няколко пъти Исус да не отиде на кръста. Самия Исус изпадна в такова състояние да не отива на кръста. Но в крайна сметка Отец се появи и му каза: Исусе, ние спазваме завети. И 3 пъти поиска Исус да се отмени чашата, да не отиде на кръста. Най-накрая, заради завета, Исус каза: не моята воля, твоята да бъде. След това отиваме в Ефесяни и там се казва, че ние сме в завет както с Исус. И по същия начин, по силата на същия завет, ние сме в такива взаимоотношения и с половинката до себе си. Затова Ефесяни казва: мъже, обичайте жените си по начина, по който Христос влезе в завет и Той направи завета си. Амин. Както Христос предаде себе си за невястата си, така и мъже, не обичайте съпругите си, а умирайте за техните слабости. След това се обърна към жените пак, като отново повтори завета. И както Христос, така и ние по Негов пример. Жени, покорявайте се на мъжете си, както църквата трябва да бъде покорена на Христос. Което означава, че не те питам, църкво, жената, дали ти харесва или не ти харесва. Но както трябва да бъдеш към Христос, поради завета си с Него покорна, така има същия завет и отговорност както към Христос, така и към своя съпруг. Искате ли се помолим? И ако това е тялото на Исус и кръвта на Исус, аз искам да влезем в завета и потвърждаване на завета, но вече подновен, с ново разбиране, ново посвещение и нов начин на мислене. Не забравяйте, не става въпрос за моята вертикала, какво ще постигна. Става въпрос за завета, който работи в моята хоризонтала, как ще се посещава материя на твоите слабости. Готови ли сте? По примера на Исус. Айде, моля да се направи. Отче, ние ти благодарим за Сина Исус Христос, който ти изпрати. Исусе, благодарим ти много за твоята жертва, която извърши поради завета ти с нас. Това беше много трудно и абсолютно непосилно, защото целият грях на целия свят и болестите и немощите дойдоха върху тебе с товари на едно място. Освен това е физическа агония. Но въпреки това, защото завет имаш да изпълниш, ти го извърши като покрай нашите слабости. Сега
Сега по твоя начин възпоменаваме твоята жертва и се сещаме какво направи ти. По същия начин сега ние влизаме в завет първо с теб и второ с половинката, която си ми дал. Както ям от твоята плът, понеже ти предаде себе си за мене, така и аз предавам плътта си и виното, което е символ на кръвта си, приел от тебе, го давам на съпруга или на съпругата си на моята половинка. И така сме в троен завет. Първо с тебе, после взаимно ние двамата. Сега, след тази мут искам да направим нещо. Вие давате хляба в устата на своята половинка и казваш: това е тялото на Исус, но и така по негов пример и аз предавам себе си на тебе. Яж моята плът, както Христос даде себе си за мене. Може да го направим сега. Да пристъпете. Кажи го със смисъл, кажи го с разбиране, кажи го с посвещение, кажи го пред Господа, завет пред Господа, подновяване на завета с го пред Господа. Сега иска да му дадеш виното и да кажеш: това не е вино, това е кръвта на Исус Христос. Както Христос предаде живота си и кръвта си на мен, така и аз предавам живота си на тебе. Вземи живота ми. Аз съм твой и живея за тебе. Аз съм твой, аз съм твоя и живея за тебе. Направи го с вяра пред Господа, с смисъл, с разбиране пред Господа, който е на това място. Тези, които нямат половинка, го направете само с Господа. Защото основно с Него и само с Него го правим. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Искам да целунеш своята половинка, да я прегърнеш. Сега искам да се помолите малко взаимно. Докато сте прегърнати, помолете се взаимно. Да, помоли се за съпругата, за половинката си. Кажи: Бог да те благослови, искам да живея за тебе. Искам да живея за тебе. Искам да те покривам. Няма значение твоите слабости. Аз се предавам на твоите слабости. Приемам те такъв какъвто си. Живея за твоите дефекти. Твоите дефекти за мене са онова, за което живея. Твоите слабости са причината, поради която живея. Аз живея за твоите слабости. Аз ще те покривам, аз ще те защитавам, аз ще те предпазвам, докато съм жив, и така живота ми пред Господа ще се устойностява. Давам живота си на Бога, като давам живота си на тебе. Амин. Сега може да се върнете обратно на изходно положение. Жените тук, мъжете тук. Последно нещо ще направим. Последно изходно положение. Жените тук, мъжете тук. Последно нещо. Жените тук, мъжете тук. Последно нещо. Сега може ли хълтите по-бързо ще да върнат? Хълтите по-бързо ще да върнат. По-бързо, смело, да направим. Води. Не бяга. Само грабът го едно. Защото времето няма. Грабът е върват. Давай. Подновяване на брачния завет. Нов начин на взаимоотношение и на предаване един към друг. Господи, ти си на това място, Боже, пред Тебе и само пред Тебе извършено това дело. И ние, Господи, не го правим небрежно. Не го правим, Господи, с пренебрежение, неосъзнато. Но, Господи, че това, което правим, го правим с пълно разбиране пред Тебе. И Ти благодарим, Господи, че Господи на това място приемаш завета ни. Дай ми сили да живея завета с човека, с който си ме обвързал, да се посветя на Него в името на Исус. Амин. Сега готови ли сме да посещете глави? Най-красиво. Те всичките еднакви. Айде, готово. Тук може да се час за всички не обвързани. Не, има много, аз съм много специална. Ще хвърляме букета. Сега, мили дами, нека да се наредят всички дами, които нямат хълки.
Благослови,
сложена. Дела, дела, тъкеха гилява. Дела, дела, тъкеха сложена. Хочу на младота. Спаси Делна за мен. Изгубения на мен. Хайде, на Котелска песен специално от Котел Сафар на тръгваме през Провадия. Котел, Птице, Оборнак, Търговище и 5 километър. Алелуя! Лайрато дело бесено, сърце игноро багроро. Лайрато дело бесено, сърце игноро багроро. Авето бисар гордо, сърце игноро багроро. Авето бисар гордо, сърце игноро багроро. Лайрато дело бесено, сърце игноро багроро. Лайрато дело бесено, сърце игноро багроро. Авето бисар гордо, сърце игноро багроро. Авето бисар гордо, сърце игноро багроро. Авето бесено, сърце игноро багроро. В първия момент щом те Може ли всички да танцуваме? Може ли мъжът да покани съпругата на танц? Моля всички ви, нека заедно в нови подновени брашни завети. Амин. Алелуя! От първия момент се влюбих в те. От първия момент щом те видя. Разбрах, че ти си моята съдба. От Бог за мен създадена. Ще бъда с теб добро и зло. Ще плачем, ще се смеем заедно. И няма аз да те предам. Светът в ръцете ти ще дам. И на сватбения ден с бяла рокля ти пред мен. Сватбен глас танцувай с мен. Най-щастливият ни ден, най-красивият момент. Сватбен блуз, танцувай с мен. И за нашите гостите водещи Вирма Хаус. Ако един ден се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи. Аз ще целувам твоите очи, когато дойдат в живота хубавите дни. Когато в живота ми радостта, не забрави, моля те помни. Обичам те завинаги, не се сватбения ден. С бяла рокля ти пред мен. Сватбен блуз, танцувай с мен. На-на-на.
се сватбеният мир, с бяла рокля ти пред мен, слабен муз, танцувай с мен. Ти пред всички каза да си моята жена, каза да ме любовта. Аплодисменти, ако е твоята съпруга в твоите ръце, целуни си я. Припомни си какво си и каза: обичам те за винаги, дори и бебка да имаш, пак те обичам. Айде, готови ли сме? Още малко, само тихо за малко. Всички, които включиха съвет сега между партньорите си и Бога, да отидат на 6-та маса за сертификатите, за да се отчетете пред своето семейство. Окей. Само не дей
Сега бурни аплодисменти за акция. Благодаря само и... Добре, те изпазват тия обещания, нали? По-малко, за да го поканят още веднъж. Иначе ако изпеят още пеш, ще кажат, те изпяха всичките си песни. И така, може ли някой да направи реклама по BTV-то? Добре, някой да донесе тортата, защото младоженците имат нужда от това да порежат тортата, както казвате съм. А някой знае ли тук от присъстващите от сватбарите, защо тортата се реже с един нож, две различни ръце, имам преди двама човека с един нож? Колко си години? 20. Ти ли беше хванал от 9? Той ли момчето да ти са рано? Сега имам един въпрос. Все едно, че не си го питал. Ще съм го питал. Вие сте ромисти или българи? Значи още ви рано да се жените. Завършете се всичко котел и когато му дойде времето, не бързайте. Дайте разчупим тая традиция на ромите да се женят рано. Какво стана? Те се завършили отдавна. Аз гледам да ги вкарам в другата, ама те си още там не сте. Когато ви дойде времето. През това време, като пастор, който някой ти взел репликите, взел ти всичкото, което трябва. Ей, години бе, как се чувства? Той направо ще ми вземе репликата. Айте, това е, заповядай. Искаш, ама ти си сега тук ще играеш. Стига сте взимали този микрофон, моля ти се. Имаш право накрая, като почне дискуса, тогава да кажеш. Сега ще мине дискуса. Ма това е, бе, брат. И много интересно. Сега е времето, я сега. Това ли има и лайфови, Пасторите са много интересни. Говорил един час, нали, давай. И накрая вече завършвам с... Може, вика, нищо да не сте запомнили, ама запомнете той. Защо не го казахте той последните са? Чака. Добре, Иване, той има гледа и той е пастор, между другото. Води църква в София, квартал Факултет. Гледай хората, не ди. Друг пастор няма ли? Аз да видя кой има гледа на криво и ти ли си пастор? Ама ти си младежки пастор, сигурно. Младежки. Зато и си усмихнат. Така, и ножа е тука. Бая реклами казах на моя глава, обаче. Момчета, ако ще му засърдете после, ако ви държи вънка после. Така, една спокойна мелодия така за тях. А вие, както благоволява традицията, схванете двамата нощчето. Искаш да кажеш. Добре. Защо се съпредставям? Защото знам, че на тебе не знам как ти го дава. Всеки си има дарва. На момента ги раждаш, бе, човек. Все едно си рецитирал си го, направил си се записките и просто ги четеш. А при тебе не е записки. Някой ти диктува записки, на момента ги раждаш. Вече той е интересно това, което говориш. Скучно е, когато човека не говори интересни неща. Ти си интересен, те, че никакъв проблем не е. Сега, защо сме с хладно оръжие? Осигурени сме. Ей, Исус каза, като отивате да благовествате, не взимайте ни торба, ни нож, нищо. След това обаче Исус каза, сега пък ви пращам и искам да се вземете ножовете. Сега, на друго място Исус пък каза, аз не дойдох да дам мир, а да порежа с нож и да разрежа свекърва, с снаха, съпруг, съпруга и в името на Исуса взимаме ножа на благовестието, ножа на Божието Слово, което е остро от двете страни, и в името на Исуса да се разрежат всички връзки, синджири, обвързвания, негативни, сатанински, душевни взаимоотношения, да нямат власт над живота ви. Но както сега с този нож ние разрязваме, така преобразно и пророчески от Господа върху тебе, Дора, сега да го приемеш с
с вяра, разрязване на всяка сатанинска окова в живота ти в името Исус да бъде разрязана. Кажи! Да се разреже всяка негативна зла сила, да няма власт над животите ни, в името на Исуса. Аз се опитам да бъда духовен, тя пак ме сваля в плътта. Така, а пък моята реплика накрая, след като отрежа тортата, казвам, дано тортата да стигне и до хвалението. Всеки се запазва, бе, брат, аз знам ли кой ще стане. Ще стигне, да? Добре. Окей. Сега това не е всичко, след малко ще почнат подаръците за младоженците. Искате ли сега е времето да направим една снимка? Снимка иска да кажа, защото сега спокойно може някой, може би най-отзад отидем, докато се разреже тортата, или пък да направим една обща. Готови ли сте? Да!